Human beings would start to think differently. Защото определени човешки същества ще започнат да разсъждават по нов начин. They want changes. И те искат промени. They want integrity where they never saw it before. Те искат цялостност и интегритет там, където никога не са наблюдавали до момента. They want integrity in their financial systems and their governments. Те искат интегритет в своите финансови системи, в правителствата, в училищата, in their hospitals. В болниците дори. Things that had remained the same for decades. Неща, които са останали непроменени десетилетия наред. They're not acceptable. Сега вече не са приемливи. That is a change in human nature. Ето това е промяната в човешката природа. We told you it would show itself in what we call the bridge of swords. И ние ви казахме, че това ще бъде демонстрирано в моста на мечовете, свързването им. И някои мислиха, че това кръстосване на мечовете ще е трудност за човечеството. А тези преплетени мечове са всъщност празнуване на обединението на новата и на старата енергия. Какво се случва в България? Това е точно това, което ви казахме, че ще се случи. Безпокойство и разочарование за начина, по който нещата винаги са стояли. Българи, познавам ви. Бил съм тук с вас цяла вечност. И аз ни идентифицирам заедно. We are a sweet, gentle people. Ние сме сладки, ние сме нежни хора. We are a people that have seen the wars. Ние сме народност, която е била свидетел на войни. And don't want them for our children. И не искаме тези войни за нашите деца. The Pleiadians were right. Плеядианците бяха прави. They put the note in the right place. Те са сложили възелчето на правилното място. Can't you feel it? Можете ли да го почувствате? It reflects the Bulgarian nature. Това е отражение на природата на българите. This is an amazing time. Това е невероятно време. It's recalibrating the old soul. Това е рекалибрирането на старата душа. The Soviet Union fell over all by itself. И така Съветския съюз сам се преобърна. If you noticed, ако сте забелязали, that's about when we arrived. И това е горе-долу времето, в което ние пристигнахме. Това трябваше да се случи. Before we could get here. Преди да се спуснем тук. It disarmed the entire Armageddon scenario. И това буквално разоръжи целият сценарий за Армагедон. And if you looked at all that and you were puzzled how that could happen. И ако сте наблюдавали това и сте се чудили как е възможно това да се случи. You should have been. Не би трябвало да се. Because it was against all odds and all prophecies and all common sense. Чудете, защото това всичкото беше против пророчествата и против здравия разум. Disappear so fast and so easily. Как всичко толкова бързо и толкова лесно се стопи и изчезна. And without a war. И то без война. And you should have known right then, Bulgaria. И точно тогава, българи, е трябвало да осъзнаете, that the light was coming here. Че светлината се спуска тук. It's time for you to recalibrate the light. И е време да пренастроите, да рекалибрирате тази светлина. This room is filled with old souls. Тази зала е изпълнена с древни души. An old soul is defined as one who has lived many lifetimes on this planet. А древна душа е някой, който е населявал тази планета много животи. You have participated in ancient civilizations. Вие сте участвали в древни цивилизации тук. Long before there were the borders of Bulgaria. Много преди да има граници на България. And you find yourself here on purpose. И вие сега се намирате тук. Whether you think so or not. С определена цел. I'm speaking to those who live here. И аз говоря на тези, които живеят тук. I know who you are. И аз знам кои сте. I want this message to go out to others. И искам това послание да стигне до други. So that they be aware of recalibrating their belief. За да могат да бъдат осъзнати и за това да пренастроят своето вярване. It's time to recalibrate what you expect. Време е да пренастроите своето очакване. Why is it? Защо е това? As gentle as we are. Толкова нежно, колкото всички ние сме. That you expect the worst. Защо очаквате най-лошото? Why?
Защо? Maybe you'll say, well, it's because that's what we always got. Защото, може би ще кажете, защото това сме правили винаги. It's time to recalibrate that. Или това сме получавали винаги. Е време да се пренастроите. I want to tell you. Искам да ви кажа. There's light coming. Светлина се спуска към вас. But it's going to come through you, not at you. Но тя не идва към вас. Тя ще премине през вас самите. I said it this morning. Казах го тази сутрин. You're going to have to stand up and be the light here. Ще трябва да се изправите и да бъдете светлината тук. Human nature is going to change through you. Човешката природа ще се измени чрез вас самите. Through your children, what you show them. Чрез децата ви, онова, което вие ще им показвате. You change the paradigm of an old Bulgaria. Вие ще променяте парадигмата на стара България. To a new Bulgaria. И ще превърнете в нова България. So if your children are questioned, така че ако зададат въпрос на вашите деца, say, we're expecting the light. Те ще кажат, ние очакваме светлината. Instead of an attitude that says it'll never show up. И това ще замени старото отношение, което казваше, никога няма да се появи. I know who's here. Виждате ли, знам кой е тук. That's who you are. Ето това сте вие. You got to recalibrate your belief. Вие трябва да промените своето вярване. That's a shift in human nature. Това е промяна, извисяване в човешката природа. And the belief recalibration goes like this. А рекалибрирането на убеждението става последния начин. There's a new human being starting to emerge on this planet. Има едно ново човешко същество, което започва да се появява на тази планета. Young people are already leading the way. И младите хора вече водят отпред. Те показват пътя. And the new human и новият човек is one who will never go to war. Е някой, който не би влязъл във война никога. The new human will not have a knee-jerk reaction. Новото човешко същество не би влязло в реакция to a problem. Към един проблем. It will sit back instead in wisdom. То ще остане незасегнато и ще пребивава в спокойствие и в мъдрост. And take the high road. И ще поеме по горния път на осъзнатостта и на състраданието in all things. По отношение на старите неща. What's going on the earth right now? Take a look. Какво се случва сега на земята? Озърнете се. Seems to be trouble everywhere. Изглежда сякаш има беди навсякъде. Is it trouble between countries? Но това проблем между страните ли е? Not really. Всъщност не. The most trouble is within countries. Най-големият проблем е в самите страни. Did you notice that? Забелязахте ли това? Some of them have been a certain way, seemingly stable for a long time. Някои изглежда сякаш са били стабилни дълго време. And it's all flying apart. А сега всичко се разпада. Just as we said. Точно както предрекохме. You have humans who are not happy. Вие имате човеци, които не са щастливи. With the old energy of the past. Със старата енергия на миналото. They're not light workers, they're not necessarily old souls. И има светлини работници, които не е задължително да са стари души. Some of their solutions are not your solutions. Някои от техните решения не са вашите решения. But they're doing what we said they would do. Но те правят точно това, което ви казахме, че ще направят. There's a recalibration of everything used to be normal happening now. Има пренастройка на онова, което винаги сте считали за нормално. Точно в момента. Има нови начини за разрешаването на проблемите, скъпи наши. И този начин ще ви изненадва. Човешката природа започва да се изменя. И точно това сте вие. Tomorrow I'm going to continue this. И утре аз ще продължа това. I want to tell you about your akash. И искам да ви разкажа за вашата акаша. I want to tell you one of the biggest life lessons. И да ви разкажа за един от най-големите ви уроци. Of the old soul. Урок на живота, на старата душа. И да ви дам информация защо мислите по начина, по който мислите. How you can recalibrate it. И как може да пренастроите това. The message is such a good one. И посланието е толкова добро. But in the midst of the frustration, it's so difficult to see it. Но по средата на безпокойството и разочарованието е толкова трудно да го зърнете. If you decided to go outside, и ако решите да излезете навън and talk to those in the street, и да говорите с хората на улицата, and say, I just came from a great meeting. И
решите да им кажете: аз идвам от една голяма среща. И те ще ви питат: какво стана? Ами ние ще отпразнуваме безпокойствата и бедите. Те надали ще ви разберат. Искам да празнувате светлината си. И не е случайно, че има времева капсула, която е точно в нозете ви. И вие можете да влезете в нея. А може да я управлявате дори и тя сега започва да се разтваря. И онова, което излива на тази земя, е онова, което ще се излее по цялата планета. Заедно с другите времеви капсули, които плеядианците положиха тук. Това ще започне да пренастройва човешката природа. Да балансира енергията на Гая. Да започне и ще започне да ви дава усещането за стойностност. Слушайте сега. The battle with the dark energy битката с тъмната енергия is starting to change. Започва да се изменя. Things that never used to work for you, неща, които никога до сега не са работили за вас, are going to start working. Сега ще започнат да работят. You came here for healing. Вие дойдохте тук за лечение. Let's celebrate the beginning of it. И нека започнем да празнуваме началото. Вие дойдохте с проблеми и с загадки на живота си. Нека да започнем да празнуваме умиротворението. Това може да направи старата душа. И така, вие трябва да пренастроите всички онези базови инстинкти на самосъхранение и на оцеляване. Това може да направите, стари души. Вие имате опитността. С някои от вас са лемурианци. И вие знаете за какво говоря. И вие знаете, че това време е по-различно от всяко друго време на тази планета. Скъпи, възлюбени наши, ще стане по-бавно, отколкото искате. Може дори и цяло поколение или дори повече. Ако попитате млад човек в Близкия изток какво иска, искам да попитате някой под 24 годишна възраст. Онези, които се занимават с това, което вие наричате социално мрежуване. Там, където израелтяни разговарят с онези от Иран и онези от Палестина. И те всички се сприятеляват помежду си. И правят изявления като: не искаме повече война в бъдещето си. Ето това го няма в пророчествата. Помислете по този въпрос. And so it is. И така е.